Здравей! В това видео ще ти покажа моите 3 любими упражнения за вътрешно бедро. Първото упражнение ще бъде с тежест. Ако не си загряла, ти препоръчвам първо да го направиш без тежест и след това лека по лека да добавиш и такава тежест, с която да можеш да направиш 8 повторения, като 8-то повторение вече да си не мога повече, уморих се. Така, стъпалата са широко разтворени и леко сочат навън. Много важно. Стискаме мишниците, все едно имаме 2 химикала и издължавам врата. През цялото време поддържам тази стойка на тялото с стегнат корем и стегнато дупе. И от тук с издишване отивам първо на едната страна. 8 пъти. После на другата страна. Хайде да го пробваме. Старт по 8. 1. 2. 3. Ако тежестта е лека, може да си с една ръка, а другата да я сложиш на врата. 5. Внимавай гирата да не те повлича надолу, стискай тук химикалите. Сменяме ръцете. Вътрешно бедро играе централна роля при възстановяване на мускулите на тазовото дъно, така че ако имаш проблеми с тазовото дъно, не подценявай упражненията за вътрешно бедро. Още 2 ще направим. А ако имаш нужда от цялостно възстановяване на тазовото дъно, виж нашата онлайн програма Секси дупе здрав таз на mamasam.bg. Така, второто упражнение, отиваме долу на земята. Това упражнение го показвам в 2 варианта. Лесният вариант, допето е на земята, внимаваш тук гръдния кош да не е отпуснат, стегнато коремче, стъпалата са в контрашпици двете и с издишване дигам долния крак, като контролираме движението и в двете посоки. Вариант 2 можеш да сложиш някаква тежест. По-труден вариант 3, допето е във въздуха и от тук изпълняваме упражнението. И още по-трудния вариант, хем допето е във въздуха, хем дигаме. Айде, по 10, хубаво тук лакътя е под рамото, готови, старт. 1, 2, 3, 4. Ще се радвам да ми пишете в коментарите дали сте пробвали упражненията, дали ви харесват. Тези от вас, които са карали вече програмата Секси дупе здрав таз, нека да споделят резултатите. Смяна на другата страна, какво им е харесало, какъв е крайният резултат, който са получили, разбира се. Тези упражнения, които ви ги показвам, са нови, няма ги в програмата. В контрашпиц. Дупето, който може го дига горе и с издишване. Супер! Последно. 10. И третото, най-любимо упражнение, което обаче предупреждавам, е една идея по-трудно. За него ще ни трябва стол. Не зная дали си виждала това упражнение, така наречения Копенхаген планк, който обаче аз съчетавам като упражнение за вътрешно бедро. Ако ти е твърд стола, слагаш нещо мекичко. Показвам лесните варианти. Близо сме до стола, със свити колене. Слагам горния крак тук и с издишване и тук вече яко се усеща. Вариант 2. Слагаме тежест на долно бедро. Нали така? И вече сериозната работа, момичета, е с изпънати колене,
Като тук ключа е леко да завъртите коремчето нагоре и не забрави и с горния крак да натискаш надолу. Чакай малко само да преместя. Ето така. Дигаме дупетата във въздуха и с издишване дигам. И още по-сложно вече е с тежест на долния крак. По 10. Готови. Старт. Едно. Съвсем леко е завъртяно пъпчето към тавана. Внимаваш тук да не се пъчиш, окей? 7, 8, 9. Хайде смяна. Разбира се, само с такива упражнения няма да стане. Смисъл само с 3 упражнения. Първо, че трябва да се правят редовно, трябва да имате тежести. Аз водя и онлайн тренировки, така че ако искате такива групови, може да ми пишете в коментар или на лични, за да ви изпратя 1-2 тренировки с стол за вътрешно ведро, да тествате, да видите цял час тренировка, за какво става въпрос. Дигам дупето и с издишване. И двете ми стъпала са в контрашпиц. Хубаво бутам тук лакътя. Винаги добавям елемент на изправителна гимнастика там, където може. 5. Давай. 6. 7. 8. 9. Яката работа. Супер, момичета! Ще се радвам да пробвате упражненията. Пишете долу в коментарите, оставете сърчице, въобще каквото искате. Отново казвам, ако имате нужда от цялостно възстановяване за мускулите на тазовото дъно или на дупето, вижте нашата онлайн програма Секси дупе здрав таз на mamasam.bg.